тонове скална маса се срутиха в Искърското дефиле. Няма пострадали. Има ли риск от повторно свличане? Наживо. Започна записването при личните лекари на желаящите да се вакцинират срещу COVID. Тези, които желаят да се вакцинират, нека да ни се обадят. Да не чакат някой да ги покани. Ще одобри ли Европейската комисия ваксината на AstraZeneca на фона на спора за количествата и сроковете за доставка? Здравейте, с обедните новини по света и у нас. Огромно срутване на скална маса в Искърското дефиле. Над 2000 кубика затрупали пътя в района на село Елисейна около 23 часа с нощи. Няма пострадали хора и затиснати автомобили. Участъкът остава затворен в двете посоки. На място се правят огледи, за да се прецени има ли риск от повторно свличане, а подробностите следват от репортера ни Мирослава Георгиева. Добър ден! Добър ден, колеги. Тази нощ около 3 часа са започнали екипи да разчистват тук на място пътя при село Елисейна. Тази сутрин също са продължили да падат камъни от ската. От АПИ така уточняват, че прецизно трябва да се работи, тъй като има опасност от още срутване. Преди разчистването всъщност трябва да се обруши голям зъб. Скалата е с височина около 12 метра. Затрупаният участък тук на пътя е с дължина около 80 метра. Вижте повече от подробностите, които преди мъничко казаха Георги Терзийски, директорът на управителния съвет към агенция Пътна инфраструктура, както и геологът Кирил Викторов. Създаден е щаб от геолози и алпинисти, които огледаха района и започва неговото обрушване. Наистина срутището е много голямо. Над 2000 кубически метра скална маса се слякла, като има огромни късове, така че работниците работят много внимателно. Очакваме да бъде на терен верижна техника, която да подпомага разчистването и след обрушването вече можем да започнем с укрепването не само на свлеклия се скат, а и на съседните, тъй като има опасност от ново сличане. В много тежък район се намира самото скално срутище в момента, което се намираме. Преди всичко то се намира в един разлом. Това нещо не може да бъде предвидено. Тук зоните, скалите и така нататък са известни, че те са силно изветрали, говоря за огромни количества и обеми. И никой не може да предвиди кога ще се случат тези неща. Участъкът е затворен, все още има ли обходен маршрут? Как става преминаването? Разбрахме по-рано, че ученици не са успели да стигнат до училищата от няколко населени места. Какво знаеш? Точно така, на този етап ученици, деца, от които посещават детските заведения в близките населени места, ще останат вкъщи днес. Обходен маршрут има и към момента това, което мога да добавя всъщност е, че от другата страна на пътя има алпинисти, които също оглеждат района. На този етап не се ангажират от Агенция Пътна инфраструктура за това кога ще бъде разчистен района. Ние видяхме междувременно и картина от другата страна на свлачището. Благодаря ти, Мирослава. Очакваме и повече детайли в следващите емисии. Към другото водещо от деня, 9 задържани и 6 обвиняеми за производство на фалшиви евро, долари и лични документи. Печатница за фалшиви пари, разкрита в края на 2018 година, е възобновила дейността си на същото място, хотел в Слънчев бряг. Иво Никодимов следи темата. Той е пред специализираната прокуратура. Здравей, Иво. Освен същото помещение, какво друго е общо с разбитата преди 2 години печатница?
Добър ден, Юлия. Част от участниците също са от сред задържаните, а и някои от тях дори осъдени от преди две години. Единият има условна присъда, на друг пък делото му е висящо, но това не им е попречило да се занимават отново със същата дейност. Прави впечатление, че след като така машините, с които са печатани фалшиви пари преди две години, са иззети и в момента се намират при разследващите, същите участници в групата са купили нови, много по-модерни машини и са произвеждали изключително качествени фалшиви евро и долари, които са съдържали и огромна част от защитата на тези валутни единици. Групата се е занимавала и всъщност е извършвала дейност по изготвяне на неистински документи, основно и единствено долари и евра, което е много характерно. Има лични документи, шофьорски книжки, управления за моторни превозни средства. Иначе фалшивите пари, които са задържани по време на самата операция, са около 360 хиляди долара и около 410 хиляди евро, които са намерени по време на операцията. Иначе парите, които те са генерирали в процес на работа, са доста повече. Общо взето ние работиме отново по тази престъпна група от около една година, началото на 2020 година. Фалшивите евро и долари са се пласирали основно на територията на страната. Печатницата за фалшиви документи и лични документи била в Пловдивско село, а печатница за фалшиви други официални документи, които се издават на територията на страната, в това число и дипломи, е била на територията на Шуменско село. За момента, както казахме, шестима са обвиняеми, но се очаква на още хора да бъдат повдигнати обвинения. Информация на Иво Никодимов. Благодаря. Парламентът гласува на второ четене предложенията за правила за разследване на главния прокурор и неговите заместници. Депутатите гласуваха да бъде създадена фигурата на прокурор, разследващ главния прокурор. Обвинител номер едно няма да има право на инстанционен контрол, както и на методически указания по отношение на прокурора, разследващ главния прокурор. Кандидати за поста ще могат да издигат не по-малко от шестима членове на пленума на Висшия съдебен съвет. Законът допуска и самономиниране на кандидати. Прокурорът, разследващ главния прокурор, ще се избира с минимум 15 гласа от членовете на ВСС. Новост е и възможността отказът за образуване на наказателно производство срещу главния прокурор и неговите заместници да подлежи на съдебен контрол пред специализирания наказателен съд. БСП не подкрепиха предложенията. Общопрактикуващите лекари от Пловдив започнаха да записват желаящите да се вакцинират срещу COVID-19, които не попадат в групите с приоритет. До 15 февруари джипитата трябва да подготвят списъци и да ги предоставят в регионалната здравна инспекция, за да има яснота колко ваксини ще трябва да бъдат доставени. Списъците обаче постоянно ще бъдат актуализирани, а с повече информация сега от Пловдив включваме Таня Матева. Добър ден! Добър ден! Намираме се в едно от пловдивските ДКЦ-та. Записването за вакцинацията срещу COVID-19 започна преди седмица, като списъците непрекъснато се актуализират. Всъщност тези, които се запишат сега и са най-нетърпеливи, ще могат да се вакцинират и по-рано, веднага след като дойдат ваксините, предназначени за тези групи. Тези, които пък се запишат по-късно, съответно и ще бъдат вакцинирани по-късно. Записването може да стане на място в кабинетите на личните лекари или по телефона. Джипитата апелират от една страна хората да се записват, от друга страна обаче тези, когато дойде времето за вакцинация, да се спазва часа и датата, защото отворената доза ваксина не може да се използва повторно. Вижте подробностите в репортажа. Доктор Костадин Сотиров е председател на Сдружението на общопрактикуващите лекари в Пловдив. В листата му има над 1000 пациенти. 150 от тях вече са се записали за вакцинация срещу COVID-19. Предполагам, че след като започне самото имунизиране, ще се появят и други желаещи. Винаги има хора, които се колебаят. И след като комшията се имунизира или роднината се имунизира, и те също тръгват и те се имунизират. Така че това ще бъде една вълна, която ще се увлича и увеличава. Голяма част от хората обаче все още изчакват. Все още не, защото снощи чух по новините, но смятам да се запиша. С нетърпение очаквам дори. Ще се запиша тези дни? Аз не съм. А възнамерявате ли да се запишете? Не.
За разлика от другите имунизации, обаче, сега пациентите трябва да проявят активност. Топката е в полето на нашите пациенти. Затова аз ги моля, наистина, да се, тези, които желаят да се вакцинират, нека да ни се обадят. Да не чакат някой да ги покани, да ги търси. Това е изключително трудно и не е ефективно. Записването може да стане чрез всички средства на комуникация. Чрез имейл, SMS, Viber, месенджер. Може и като си остави лищи на семейния лекар. Може да стане и по телефона. Според джипитата може да възникне проблем с многодозовите флакони. С едната ваксина трябва да се имунизират в рамките на 2 до 6 часа на 6 човека, с другата 10 човека. Затова пациентите трябва да са много отговорни и когато вече техният лекар им се обади, че трябва да дойдат този ден в толкова часа, за да се имунизират, те трябва да дойдат непременно. Очаква се вакцинирането да започне в края на месец февруари. Благодаря ти, Таня Матева от Пловдив. Както разбрахте, общопрактикуващите лекари започнаха да записват желаящите да се вакцинират. И към данните на един информационен портал сега, които показват, че новите случаи на COVID са 560, 4,5% от направените 12297 теста са положителни. 2877 пациенти се лекуват в болница. Починали за последното денонощие са 29 души, а излекуваните 1303. 4719 са вакцинирани за денонощието, така общият им брой става 37636. Близо 11 000 души имат поставена от втората доза ваксина. България въвежда от днес до края на април изискването пристигащите граждани да предоставят документ за отрицателен резултат от PCR-тест за коронавирус, проведен до 72 часа преди влизането в страната. Хората без такъв тест ще бъдат поставени под 10-дневна карантина. Изключение от изискването се допуска за водачите на автобуси и товарни автомобили, извършващи международен превоз. Вчера здравният министър Костадин Ангелов уточни, че български граждани могат да влизат в страната без PCR-тест, но ще бъдат поставени под карантина. Тя ще бъде вдигана, ако до 24 часа представят отрицателен резултат от антигенен или PCR-тест. Българските туристи, които се завършват от чужбина, съответно те няма да знаят или ако знаят, просто няма да са подготвени за тази ситуация за извършване на PCR-тестове. Тези граждани ще бъдат поставени под карантина и в рамките на 24 часа, когато си предоставят PCR-тестове, когато докажат целта съответно на тяхното пътуване, че е било с туристическа цел, те ще бъдат освободени от карантина. Те като са под карантина, съответно обаждат се тук при нас в РЗИ, ние им записваме зелен коридор, като им даваме възможност в определен часови интервал да посетят съответно лаборатория и да им бъде извършено изследването. Четирима души загинаха при пореден пожар в COVID-отделение в Румъния. Инцидентът е станал около 5 часа тази сутрин в болница Матей Балш в Букурещ. Жертвите са били настанени в интензивно отделение. Над 100 пациенти са евакуирани. Причината за възникването на пожара се изяснява. Продължава разследването и на друг подобен инцидент. През ноември огън избухна в болница в град Пятра Нямц. Тогава загинаха 10 души. Ескалирали напрежението по уста Брюксел, Лондон и фармацевтичната компания AstraZeneca. Договорът с AstraZeneca има обвързващи клаузи, това каза пред германското радио председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Очаква се днес комисията да представи механизъм за контрол върху доставките на ваксини, а Европейската агенция да излезе с решение за препарата на AstraZeneca. AstraZeneca изрично ни увери, че никакви други задължения няма да попречат заложеното в договора да бъде изпълнено, заяви фон дер Лайен. По думите, споразумението е кристално ясно. Това противоречи на изказване на изпълнителния директор на англо-шведската компания Паскал Сурьо, според когото в договора няма специфични указания за датите на доставка. До ескалация на напрежение се стигна след като в британските медии се появи информация, че AstraZeneca ще изпълни заявките си към Великобритания, но отлага тези за Европейския съюз, като посочва по-късната дата за подписване на договора. Фон дер Лайен заяви, че редактирана версия на документа, сключен между Европейския съюз и фармацевтичната компания, ще бъде публикуван по-късно днес.
Ваксината на AstraZeneca се очаква да получи одобрение след обед. В опит да реши казуса с доставките, Еврокомисията ще представи днес механизъм за предварително уведомяване и разрешение при износ на ваксини срещу COVID-19 от Евросъюза. Недостигът на препарати вече се отразява. Във Франция втора седмица отлагат поставянето на първите дози на желаещи. Германия отложи началото на масовата имунизация за 8 февруари, а своята първа доза ваксина получи генералният секретар на ООН Антонио Гутериш. Изключително съм благодарен на Нью-Йорк и на хората от това училище в Бронкс за ваксината, която току-що ми беше сложена. И искам да кажа колко важно е за всички навсякъде да се вакцинират. Междувременно от американската компания Novavax заявиха, че препаратът, който те разработват, показва 89,3% ефективност в борбата срещу опасния щам. Поредната ваксина е в третата фаза на изпитание, в която участват 15 000 души. Продължава поетапното затягане или отслабване на карантинните мерки. В Чехия се въвеждат нови по-строги правила. Хотелите и хостелите приемат гости само по служебни причини. Ограничават се пътуванията на местно ниво, строга забрана за влизане в Норвегия. В страната могат да влизат само нейни граждани. Португалия удължи националната карантина до средата на февруари. Въпреки строгите мерки, броят на заразените не намалява, болниците са претоварени. Очаква се Дания да преразгледа стратегията си за борба с вируса. Поредна нощ на бурни протести срещу закона за абортите в Полша. Хиляди се включиха в демонстрацията в столицата Варшава. Стигна се до сблъсъци с полицията. В продължение на близо 3 часа органите на реда блокираха няколко стотин участници около сградата на Конституционния трибунал. Има данни за поне 3 задържани, като сред тях е една от организаторките на протеста. Спорният законопроект за абортите беше прият през октомври. Заради масовите протести тогава правителството поиска решение на Конституционния съд. Той също даде зелена светлина на документа. Според него в Полша абортът е забранен дори при вроден дефект на плода. Интервенция е разрешена само в 3 случая – изнасилване, кръвосмешение и ако животът и здравето на майката са застрашени. Не може някой да лиши жените от техните права. Това е половината нация. И изведнъж половината нация е лишена от права. От правото да вземеш решение за себе си. Това е неприемливо. 50% от влаковете на БДЖ ще бъдат обновени до 2024 година, като ще бъдат инвестирани близо 500 млн. лв. Това съобщи в сутрешния блок на БНТ шефът на борда на директорите на холдинга Григорий Григоров. Въпреки че първите нови локомотиви вече са доставени, хората имат забележки към качеството на услугата. Подробностите от Николай Минков. Закъснение на влаковете между 30 минути и час и студени вагони през зимата са най-големите проблеми на железниците, смятат клиентите. Проблема на БДЖ е единствено само нередовното идване на локомотиви и транспорта. Иначе инфраструктурата и тя в покаяно състояние. Самата гара и обслужването на клиентите от касиерите и информация е на ниво. От БДЖ съобщиха, че заради епидемията имат спад на пътуванията и на приходите. Въпреки това се инвестира в нови влакове, тъй като средната възраст на подвижния състав е около 30 години. Тази година ще има 15 нови локомотива, които ще обслужват основно дългите направления. И всъщност от следващите 3 години, от 22 до 24, всяка година ще има поетапно подновяване на подвижния състав. Нови вагони, нови мотриси. Така че в края на 24-та година над 50% от подвижния състав ще бъде изцяло подновен. От компания Железопътна инфраструктура съобщиха, че след модернизацията на гарите по Дуяна, Искър, Казичене и Стара Загора започва ремонт на гарите в Айтос, Ямбол, Шумен и Септември. С тези проекти ще приключим участъка между София и Бургас и ще предадем нов облик на железопътната инфраструктура. Гарата е мястото, където пътника вижда визията на железопътния транспорт. Ние осигуряваме безпрепятствена достъпна среда за лица с намалена подвижност, изключително добре информираност и не на последно място комфорт на пътника. Над 500 км ЖП линии са модернизирани за движение на влакове със 160 км в час, а до 3 години ще приключи модернизацията на участъка София-Септември, след което до Бургас железница ще се стига само за 3 часа и половина. В разгара на ски сезона наш екип провери дали туристите, които се отправят към планината, сключват застраховки през зимата и дали може да ни бъде оказана помощ, ако нямаме сключена застраховка и пострадаме. Наблюденията на специалистите показват, че повечето от хората не си правят планински застраховки.
Планинската застраховка покрива разходите при спасителни акции в планината, а това включва издирване, оказване на първа помощ от планинските спасители и транспорт до медицинско заведение. В зависимост от сложността на акцията, тя може да струва от 700 до 2000 лева. За 2020 година има само 105 бройки за нашата област само. А за 2021 година само 5 бройки имаме. Като си не представяте, че сега в момента е зимен период, като караме ски. Въпреки символичната цена от 2,50 за 3 дни и 20 лева за цяла година, туристите в планината масово не се застраховат. Не си позволявам висок риск, разчитам на застраховката, която има към всяка лифт карта. Ще отидам така за един час да заведем малкия и просто до това не съм си направил. Правя си. Обикновено за цяла година, защото освен зимни спортове, лято карам колело и ходим доста в планина и си правя. Спасителите винаги оказват помощ на пострадали в планината, без значение дали те имат застраховка или не. Нас ни интересува къде се е случило, какво се е случило, с кой, нали, колко човека, какви са травмите, за да знаем какъв екип да тръгне. Но това е последният въпрос на място, когато се оказва помощ, дали човек има застраховка. Ако човека няма застраховка, заплащат разноските. Просто питат колко струват, има си протокол, в който се описва всичко. Цените са различни според това какво се е случило. Планинската застраховка е гаранция, че трудът на спасителите ще бъде възнаграден. Освен това, те ще получат средства за финансиране на обученията си и ще могат да покрият разходите за транспорт и екипировка. Преди минути медиците и пациентите от COVID-отделението на Александровска болница получиха топъл обяд и ръчно изработени картички и картини от четвъртокласници от частно основно училище Света София. При тях беше и Цанка Николова. Здравей, чия е идеята за тази благотворителна инициатива? Добър ден. Идеята е на четвъртокласник, който много искал да стане лекар, а също така искал да стане и доброволец в COVID-отделението на Александровска болница, тъй като обаче е много малък, той намерил друг жест, с който да подпомогне медиците и пациентите тук в COVID-отделението. Срещна разбиране и сред своите съученици, които изработили картички и картини и подариха тук на медиците. За първи път те помагат на лечебно заведение. До сега са успяли да подпомагат болни деца и деца в социални домове, но повече вижте от емоциите на учениците и на лекарите тук в болницата. Аз исках да организирам тази инициатива, защото по принцип аз искам да ставам доктор и исках да помагам в COVID-отделенията, но мама ми каза, че съм прекалено малък и затова исках да помогна по друг начин, като аз и моят клас дарим картички, рисунки и обяд. Изключителен жест. Много мило от децата, че са се погрижили за нас и са ни нарисували толкова красиви картички. Има надежда за България. Най-малкото, най-младото поколение, което от сега е научено и ги учат на хуманност, на човечност, нищо друго не ни трябва в тия времена. Както видяхте, този мил жест усмихна медиците и им вдъхна сила, вяра и кураж да се справят с пандемията. Усмихна и нас. Благодаря, Цанка Николова. И сега секунди за времето. Какво ни очаква през почивните дни? Ще разберем от Ева Кикерезова. Здравей! Добър ден! Съществено затопляне ни очаква в близките дни и опасност от поледици през нощта и утре. Тази сутрин, почти навсякъде с изключение на някои райони по Черноморието, беше под нулата. В София минус 8, а в Драгоман минус 12 градуса. Но днес вятърът ще се ориентира от юго-запад, температурите бързо ще се повишат и през нощта в много райони ще превали дъжд и ще има опасност от поледици. А още за времето през почивните дни, след малко в прогнозата. Да, първо да ви кажа, че най-големият айсберг за последните 3 години е на път да се разпадне. Сателитни данни показват, че от А68А са се отделили още 2 големи парчета. Късовете са забелязани на около 135 км от британския остров Южна Джорджия в Южния Атлантически океан. Предполага се, че те постепенно ще се раздалечават. Айсбергът А68А с размери 5800 квадратни километра се откъсна от ледения шелф на Антарктида през 2017. През годините обаче, заради повишаването на температурите и все по-агресивните океански води, леденият къс започна да се дели. С това се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ, както и в мобилното ни приложение. Хубав ден, довиждане!